Добро утро от мен, уважаеми зрители! 45% от българите смятат, че изкуственият интелект ще доведе до загуба на работни места. 37% се притесняват, че може да замени човешкия труд в тяхната сфера, а близо една пета пък споделят мнението, че изкуственият интелект трябва да бъде забранен, защото създава опасност за хората. Това сочи проучване на Тренд, посветено на нагласите на българите спрямо изкуствения интелект. Опасен ли е той в действителност? Сега ще си говорим с доктор Мариана Тодорова, футуролог и доцент в Института по философия и социология Камбан. Добро утро! Добро утро! Все по-често започваме като че ли да си говорим за изкуствения интелект. Мисля, че през няколко седмици вече се правят и теми в телевизиите за това като че ли. Разговорът се измества не от нещо, което ще се случи в необозримо бъдеще, а нещо, което става пред очите ни. Нещо, което вече се е случило и ние сега правим анализ постфактум. И всъщност вашата сфера, журналистиката, е областта, където изкуственият интелект въздейства от няколко години и я трансформира и промени до неузнаваемост. И можем да илюстрираме с няколко примера. Начина, по който функционират социалните медии, това как алгоритмите пренасочват съдържанието, за да предоставят и съответната реклама и потребителите да получат, да видят това, което трябва да видят, всъщност промени журналистиката. Много сериозни анализатори казват, че публицистиката вече останала на заден план, че разследващата журналистика не е толкова популярна. По-скоро има интерес към специфично съдържание. Но това има и оптимистичен прочит, защото професионалисти като вас, тези, които са блогъри, влогъри, настъпиха на сцената, показаха, че може да има един по-свеж и различен прочит, да се предлагат нетрадиционни теми. И също така отвори полето за тези, които правят подкасти, защото пък замести тази празна ниша за липсата на смислено съдържание, на специфично в определени области, там където авторитетите като че ли бяха изчезнали за известно време. Тоест ние виждаме, че изкуственият интелект действа от няколко години в много области, не само в автоматизацията, роботизацията, това, че са заместени много хора на поточните линии, там където дейност са повтарящи си рутинни, но и в доста други професии. Това, което обаче направи ChatGPT-3, е да покаже, че изкуственият интелект вече навлиза във всички човешки сфери, ще ги трансформира наистина до 5 години. Първоначално ще отмени доста задачи, които ние правим, а след това ще замени някои професии. Разбира се, той ще създаде нови. Това не го прави обаче собствено сами изкуствен интелект, защото той все още не е този генерален изкуствен интелект, който има воля и съзнание, може да решава. Това го правят компаниите, институциите, тези, които решават в каква степен искат да допуснат. Ако ние днес разсъждаваме вашето студио, вие като водещ, операторите... Да, интересно ми е, защото в гръцката обществена телевизия вече има такъв водещ, който е изкуствен интелект. Но това се отложи тук все пак. Хипотетично, технологията на ниво, в което ние бихме могли да имаме водещ изкуствен интелект, оператори, тон режисьори, просто защото технологията вече е налична. Но всъщност това дали ще даде ново качество и дали ще е по-интересно за зрителите е спорно, защото вие имате своя специфика, своя уникалност, свой чар, свой стил, свеж прочит, умеете да импровизирате. Ние предварително не сме се договорили как точно ще протече нашия разговор. Днес в момента всъщност се усещаме. Изкуственият интелект може ли така да усети спрямо нагласите на госта какви последващи въпроси да задава? В едно по-далечно бъдеще би могло. Има изкуствен интелект, който по тоналността на моя глас може да каже в момента аз какви емоции изпитвам и какви биха били следващите ми ходове, но какви биха били следващите ми мисли, дали съм удовлетворена от разговора, както и вие. Това е в едно по-далечно бъдеще. Има водещи на радиа, диджей, изкуствен интелект, които се справят добре, но наистина смятам, че ако това се направи, защото има вече такава възможност, няма да е толкова интересно, тъй като с натрупването практиката ще покаже, че всъщност
е едно и също. Доста сходно. Дори изображението, което ще се генерира от Midjourney или DALL-E, което може да е много красиво, също ще е едно и също. Няма да има тази нюансираност в човешките емоции, надграждане, хумор. Така че, но дали естетиката на следващите поколения няма да се промени в степен такава, че те да искат само това и да им харесва само това, е по-трудно да прогнозираме, но аз мисля, че винаги всяка една област, всяка една система намира баланс и вътрешно равновесие. Както сега на всички неолиберални тенденции имаме контрареакции, неоконсерватизъм, така и този прекален технологизъм, трансхуманизъм също ще накара много хора да търсят чисто човешкото. Да. А всъщност тези реакции и нагласи не са нещо нечувано, може би. 45% от българите, да припомним, смятат, че изкуственият интелект ще доведе до загуба на работни места. Това е до голяма степен факт. Да, то се това вижда. Е така. Кои ще са първите професии, които ще пострадат? И сфери по-скоро. В вашата сфера и не само тези, които пишат съдържание. Знаете, че Билд преди няколко седмици освободи 2000 журналисти. Тоест, журналисти, които не правят критичен анализ, нямат рефлексия, саморефлексия, не добавят стойност към това, което така или иначе един изкуствен интелект може да напише, трябва да потърсят надграждане на своите умения, копирайтери, тези, които общуват с клиенти в различни сфери, в банковото, застрахователното дело, графични дизайнери до голяма степен. Трябва да потърсят своя уникален прочит. Учители, но не учители, които имат социализираща функция и общуват с децата, тези, които, да речем, пишат различни училищни помагала, ще бъдат все по-заменяеми, защото изкуственият интелект чудесно, и то на базата на анализ за индивидуалните потребности на всеки ученик, започва да го прави. Охранители, хора, които са касиери, тези, които, да речем, правни анализатори, младши юрисконсулти, все повече ще бъдат излишни, защото изкуственият интелект прави добре правни анализи, due diligence. Разбира се, винаги ще има необходимост в тези сфери от старши експерти, които да валидират и да кажат, че няма грешка в анализа, че всичко е наред, но ще се редуцират доста хора. И може да се окаже, че една медицинска сестра е доста по-конкурентна от общо практикуващ лекар, защото тя работи в среда, в която се променят обстоятелствата, има динамика, трябва да реагира на болния, докато общо практикуващите лекари, които работят с много пациенти, има платформи, които с 85% успеваемост предсказват и правят точна диагноза. Но отново ще бъдат необходими, защото има хора, които са с хронични заболявания, те си взаимодействат и са по-специфични случаи. А реалистично ли е това, което една пета от българите искат, да говорим за забрана на изкуствения интелект? Има ли как изобщо да се случи? Не бихме могли да го забраним, защото тук е важно да кажем, че има много области, в които той ще ни помогне неимоверно много, и ние не бихме могли да се справим, защото нашите когнитивни способности не са на това ниво. Това е, да речем, да открием нови формули на антибиотици, които биха отговорили на риска да бъдем резистентни към тях, защото знаем, че във времето ние ставаме все по-резистентни, защото консумираме месо, което на животни, които са третирани с антибиотици. А също така подпомага да се диагностицират доста ракови заболявания с 5 години назад във времето, особено последния пробив е с възможността да се диагностицира рак на панкреаса, който е сред най-смъртоносните. И по откриване на симптоми, които досега не показваха, че имат общо с това заболяване, да речем болестта на Хоп, проблеми с щитовидната жлеза и редица други. Ние не бихме могли да обработим толкова данни и да кажем, че при струпването на точно тази симптоматика този пациент ще развие. В тези области, в астрономията, в земеделието, медицината. Тоест, доколкото ви разбирам, е хубаво да приемем положителните неща, а за негативите, които ще ги има, да се опитаме да надградим това, което правим в нашите сфери, защото нямаме друг избор. Да надградим, и също така аз видях доста позитивен резултат от изследването. 57% са за регулация.
сайтовете. Аз също смятам, че трябва да има регулации. Просто защото наистина с тези генеративни модели, голями езикови модели, това ново поколение изкуствен интелект като чат GPT-3 и GPT-4 показва, че ще навлезе във всички области. Ние трябва да сме готови с тези регулации. Къде да останат човешки квоти, как да реагират компаниите, могат ли компаниите да освобождават толкова много хора, без да съгласуват това с държавното управление. Също така, трябва ли да се позволи да се правят малки реплики на чат GPT-3 на телефони, защото тогава всеки човек би разполагал с потенциално оръжие и формула на химическо оръжие, да речем. Така че, наистина, предизвикателствата са много. Чакаме да разберем. Няма да и след толкова много време. Така че, аз ви благодаря за този разговор. Предполагам, пак ще си говорим.